Добър ден! Навън времето вече е облачно и по-хладно от предишните дни. До края на първия работен ден за тази седмица ще има значителна облачност с превалявания от дъжд. Повече като количества очакваме в южните, както и в източните райони от страната. Ще продължи да духа умерен, а в Дунавската равнина временно силен северозападен вятър, с който в страната нахлува студен въздух. Максималните температури вече се понижиха и термометрите в момента показват от 14 до 18-19 градуса. Над планините зимата се отказва да си тръгне. Там превалява дъжд, а над 2000 метра валежите преминават в сняг. До края на деня ще духа умерен до силен северозападен вятър. Температурите вече се понижиха и максималните в планинските ни курорти са от 3 до 13 градуса. Утре ни очаква подобрение на времето. Ще бъде почти без валежи, а и вятърът ще отслабне. От северозапад ще започне разкъсване и намаление на облачността и температурите ще се повишат. В четвъртък и в петък ще се радваме на много слънчеви часове. Вятърът ще се ориентира от запад-югозапад и бързо ще затопли времето. В петък максималните температури ще са от 20 до 26 градуса в Пловдив. В събота обаче от запад ще се заоблачава. Ще се появи и купесто дъждовна облачност и на места ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици. По-късно ще се усили вятърът от северозапад и с него в страната отново ще нахлува студен въздух. В неделя ще има променлива облачност, на места отново са възможни превалявания. Застудяването ще продължи. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!